И здравейте, пичови, добре дошли в новата ни поредица на първия епизод на Yu-Gi-Oh! Legacy of the Duelist. Много поредица на много запомняща се игра, именно Yu-Gi-Oh! Затова, ако искате да виждате още клипове на нея, абонирайте се с камбанката и ударете лайк бутона. И нека ви сгубим 20 минути от времето. Да видим. Ще играем синглплеера, където ще играем историята, именно Yu-Gi-Oh! На оригиналното, както обичам да казвам, като това е точно както си от анимето. Така че нека се спускаме. Аз няма да уча, ето съм чета текста, тъй като ни интересува не знае историята. И така, нека сега изиграем туториала. Леци. Сега. Имаме 3-4 чудовища и... Така, сега ще научат как се призовава чудовище. Цъкаме в картата, Summon. Така. Казах Summon. Право, драг. Иска да го съм... Чета Summon, то сет. Както и да е. Чудовища от първо ниво до четвърто, тези звездички са нивата ни, можем да ги призоваваме нормално без никакви жертви. Както сега ще видите и за нататък. Но примерно това чудовище, което е... Моля го си такова мракада. Явно не. Атака. Съответно, понеже чудовището има с по-малко атака от моя дефенс на чудовището, той поема жизнени точки. В случая имаме чудовище с 6 звезди, което означава, че трябва една жертва, за да се призове. Имаме така... Да, предпочитам аз да ви ги обясня ця работа. Като активираме и нашата спел карта. В Yu-Gi-Oh! Има много видове карти, но основните са чудовища, трапове и спел карти. Магическите карти. Съответно, избираме тази карта. Слагаме. Всяка карта си има... Повечето карти имат ефект, в случая магическата карта дава на всички чудовища, които контролираме, да получат 200 атака по време на батъл фазата. В случая карта, която сетнахме, се казва Call of the Haunted, която ни позволява трап карта да извадим едно чудовище от гроба, докато тази карта стои на полето и чудовището стои. И примерно ако чудовището умре и картата си отива. Но забележете, спел картите може да ги използваме само по време на нашия ход, освен ако не са примерно Quick Spell или Counter. Но тараповете трябва да престоят един търн на самото поле, за да могат да бъдат активирани. Тоест, сега го поставяме на следващия ход на Джо и ще може да го активираме. Или сега го оставяме по време на хода на Джо и не го активираме, обаче на следващия наш ход можем да го активираме. В случая... Моля да правя който си искам или трябва да... Не, значи ще трябва още един път да са... Скажи бе, брат. Dragon Dwelling on the field. То пише on the field, аз искам да го съмъна. Нищо. Много мразя туториала. Select Summon. Ето Summon. Добре. Сега влизаме в батъл фазата. В случая нашия спел се активира и получават 200 атака. И... С това няма смисъл да атакувам. Ще се атакуваме с нашия Nin Ken Dog. Чудовището му се унищожава, той получава... Колко атака беше това? 150. Жизнени точки му се отнемат и директна атака с нашия The Dragon Dwelling in the Cave за 1500. Пленаме ход. Играта е стратегическа, има си късмет, естествено, но много яка игричка. Няма се, ще ви хареса. В случая ние изтеглихме тази карта спел, която ни позволява да таргетираме едно фейса, т.е. чудовище, което е с лице нагоре, не както е така, и Monster on the Field, да, и получава 700
атака до края на нашия ход. Хода, в който сме активирали това. Сега. Yes. Най-логично е това да го тригна. Защо това? Добре. Активираме ефекта, който ни позволява да махнем един Continuous Spell или Trap, също мисля, че можеше. Спел, добре. Continuous Spell и можем да дестройнем едно чудовище с ефекта му. Да, Activate. Принципно може да се активираме и това. И да изкараме нашето куче. Също ще е полезно, за да активираме нашия ръж, който ще даде 700 атака на... Ще изкараме това. И в крайна сметка това беше последния ход на Джови, който той ще бъде жив, защото го унищожаваме. Нали? Добре. Точно не стигна. Топ. Тези, които четат, не знаят. Нека да видим следващия дуел. Сърцето на картите. И избирам камък. Няма значение. Той ще тръгва първи. Играем ясно. Първа ръка. Би казал, че не е никак зле. Добре. Сега. Аз ще играя трите меча на светлината, които ни позволяват да не защитават 3 хода, да не могат да ни атакуват. И тактиката е много проста. Слагаме едно чудовище, приключваме хода, за да можем после да изкараме нашата най-велика карта в цялото десете, а именно черния магиосник. Видим, получаваме десния крак на екзодия. Успеем да съберем екзодия, ще е много интересно. Няма чудовища реално. Мога да направим нещо интересно. Да атакуваме карата му с лице надолу. Не, ще се запазим. Това, което се чуих, дали да изкарам неговото чудовище с Monster Reborn, но предпочитам да го запазя, защото ако това или това чудовище отиде в гроба, да мога да го изкарам пак. Добре. Нека съмънем това също. И... ще атакуваме. Да видим. Добре. Само позволяваме да му да изкара неговата най-силна карта, именно Blue Eyes. Pot of Greed позволява му да изтегли 2 карти от естето и какво? Силно. Нека заповяда на нашето поле. Най-могъщата и силна карта в нашото тесте.
Ще има ли ефект? Няма ефект, нищо. След това ще играеме и дискард 2. Добре. Това ще не е тактиката. Ще дискарнем тази карта и тази карта. Защото след това ще играем Monster Reborn, за да можем да си изкараме Гая. Появи се на поле. В атака, естествено. И така в момента сме с 2 части от 5 на Екзодия. Това е интересно. Нека да го направим. Код можем да го изсипем. Продължаваме. Сега, това, което направихме, че изкарахме неговото чудовище, обаче на всеки негов ход той ще получава по 1000 жизнени точки. Съответно, какво ще направим? Използвам неговото чудовище да таковаме по защитата му. След това ще използваме Гая да се атакува с Джин и нашия черен магиосник да атакува директно Кайва. И така, и сме много напред. Стават ни още 3 часа, дали ще съберем Екзодия. Какво става реално, когато съберете Екзодия? Когато съберете 5 часа на Екзодия, вие автоматично печелите играта. Диспел, а реално ни унищожи нашата спелкарта и той успя да си върне джиджмена. И се хилна малко. Сега, какво можем да направим? Бих се запазил ресурсите, ще влезем в атакуващ режим и... т.е. 1200, значи ще го атакуваме с Гая и черен магиосник пак ще го атакува. Видим дали ще обърне дуел, дали ще си изкара Синьоокия бял дракон. Най-силната му карта в цялото песте. Става на празно поле и това не е ли победа за нас реално? И това е победа за нас. Гая, атакувай го. Бам! Най-добрата птичка. Царството. И това ще бъде трети, последен дуел в нашия епизод. Уиви. И нашата ръка бива. Защо не? Pot of Greed да вземе 2 карти. Graceful Charity. То са напълни с карти. Интересно. Ние имаме обаче Бобара Войн. Доста интересни карти имаме. Ще го съмънна и ще сложа Mirror Force. Огледална сила. Защо? Защото, примерно, ако в момента той пожертва чудовище или го обърне плюс още някой, ще мога да му щупя и двете. Интересно. Той не прави нищо в момента. И така, пичове, продължаваме с дуела. Той има 2 сетнати карти, ние имаме един Silver Fang, Mirror Force. Да. Имам Battle фаза. Ще малко да изчезнем, но мога. Имаме Silver Fang, Мамута. Принципно
Мога да го жертвам просто сребърния зъб, за да дойде Кайзера. Отиваме в батъл фаза и атакуваме лявата карта. Добре. Значи добро решение сме направили. Оп, не? Добре. Енфейс. Да видим. Пак сетва. Discard sector if there are any field spell cards on the field. Това ще ни помогне. Дестроява му field spell, който доста му... доста помага си му. Добре, нека да играем Бобара Войн. И... да видим. Кайзер ще атакува средна карта. Добре, Бобара Войн ще атакува вляво. Мейн търбък, не! Унищожава себе си една моя карта или мой монстър на поле. Нищо, добре. Добре. Какво? Да, реално ще успея да му премахне и блокадата. А не. Оф, трябваше да са такова режим. Нищо. Той е 2000, обаче и това е 2000 и... много от помощ. За момента ще го пусна в защитен режим. И може да сложа още една карта в защитен. Ако евентуално нещо ми излезне, което мога да жертвам двете карти, да мога по-бързо го направя. Да не губим някакво време. Окей, той пак сетва карта. Айде. Ще сложим и нея. Няма да се предсакаме въпроса. Айрис пече и изгуби и случайни сме малко назад. Но не е проблем. Аз знам, че не ще вземем този дуел. Това може да ни обърне дуела реално. Ще чакам. Ще чакаме да му приключат трите хода, за да не си даваме картата, да видим той реално какво ще направи. Защо не го обърнах защита, бе? Аз съм много зле. Какво имаме в гроб? Гривия, добре. Ще чакаме малко. Това е 1.5 защита, той не мога да уби с това, тъй че... Въпрос е, че тази карта малко ни ограничава от към време в момента, защото той лъжи се... Това ще е огромна грешка. Освен ако аз не поведа дуела, ще трябва да се изчака. Нека да му приключат мечовете на светлината и ще поведем може би в играта. Да видим.
Са тия карти, бе. С 800 защита малко ме е за никъде. 600, ама поне ще вземем нещо. Да видим. Endphase. Ако успеем да вземем реално кривия череп, ще е много добре. Така че той не знам с колко защита да беше. Ами карти имаме. Те са много силни, бе. Ай, ще вземем това. Ти какво? Нищо. Това ще сетнем. Infect. Ето са. Аз защо седнах това, бе? Аз съм много зле. Уф. Може би това няма ми потребя. Как ще седна това? Направо не мога. Това няма ли го? Как ми трябва само Гая в момента. Ще сложим това. Надявам се да не ще чупят. Малко рисковани ходове правим в момента. Добре. Това беше много хубаво. Водим го добре. Сега, съмън. Аз през цялото време съм си мислил, че ми иска най-професионалният геймплей, дами и господа. Само в моя канал. Добре. Сега ще играем така. Чакай сега. Това е 0, това е 1, 4, 5. Това е 1 и 2, това е 1 и 3. Ще го правим да го правим. Такова най-силното чудовище в момента. Кой има живее? Добре. Седнем една карта, за да защитим поне на наша карта. Да видим. Това ще му на... Не. Аз сега почвам малко досадния спам. Между не знам защо не такова с тази карта. Не, трябваше да активирам. Аз защо не мисля, бе? Че не мисля. Сложище. Само ще активирам, защото пуша на мадразен целият този спам. На ти го лукни, защото сега ще го чупим. 1,7, 1,7. Не да ме отползва в момента така или иначе, просто мога да атакувам тази карта. Следващия ход печеля, нали? Може изчисления са правилни. King of the Duelist.
следващия дуел ще бъде много интересен. Но този дуел ще бъде видян в следващия епизод. Ако ви хареса този клип, може да го ударите лайк бутона, да се абонирате с камбанка, за да не спускате следващите такива клипове. Надявам се ви беше много приятно и чао!